Имаш този навик да го правиш. Ама то работи още между другото. Не смешно. Може да го пратим това меке. Какво е за нас домът? Аз казвам, за мен домът е място, в което ще се прибереш, ще видя моята съпруга и моето дете. Място, където ще се почивам и сутрин рано ще бъда сам със себе си. Място, в което ще гледам любим филм с любими хора. Място, в което ще си направя вкусна вечеря в кухнята и ще експериментирам. Кухнята. Добре. И също така място, в което ще пия бира.